Това е подлеза на булевард Мария Луиза. Тук е изхвърлена една тротинетка, където се няма под наем. Булевард Мария Луиза от полиграфията, като се спускаш на град Ботев към католическите гробища. Харизмата няма да каза каква е и приятна. Хубаво, че не я усещате. Ето е полиграфията. Поделението Лиляна Димитрова. Покрил, както видяхте, има дупка. Сега да пресечем кръстовището към гробищата, католическите гробища, че там е спирката и автобуса, който трябва да хвана. Между другото, минавам от тук и се възползвам от ситуацията и ви показвам околното състояние на този подлез в град Пловдив. Мирисмата наистина е гадна. Отстрани, тук е една от пресечките, е хотел на бившия кмет на град Пловдив Иван Тотев. Вярно, че неговите гости няма да минат от тук, но за безопасност на гражданите този подлез може да се направи. Таблото. Тук вече дървета никнат.